Аз бях помолена. Доктор Мария Ванева, философски факултет. Бях помолена от автора да кажа нещо предварително, но честно казано, първо не бях сигурна дали ще мога да дойда, за това не се ангажирах официално. И освен това, аз като един, всъщност, както всеки студент би реагирал, както беше споменато, малко се оплаших от обема на тази книга и не бях сигурна дали ще мога да обхвана. Тоест, именно това ми беше колебанието да участвам, че няма да съм способна и компетентна да представя пълнотата на тази книга. Но след като си казах, то не е нужно, защото тук и във всеки просто да каже някакви впечатления или нещо такова, там успокоих. И за щастие намерих и време да дойда. Разбира се, на мен ми направиха впечатление много от нещата, които вече бяха споменати. Всъщност трябваше да започна с това, че благодаря за поканата да участвам и да присъствам най-вече в това събитие, защото всъщност точно това, което ни се показва в книгата е, че процеса на учене, знание, преподаване е едно събитие, което се случва и именно диалогичността, на която и другите участващи обърнаха внимание, е, разбира се, много важна и тя е предадена в книгата както като послание, че самата диалогичност е важна, така и вплетена, разбира се, в самата форма. И сега по въпроса дали е учебник. Аз лично възприех книгата като учебник, макар и, разбира се, с един така особен вид учебник, което я прави още по-интересна тази книга, като има такава по-особена форма. За мен също беше хубаво, че е включена накрая под формата на един послеслов, една част, която самия автор представя книгата си и това дава добри насоки на човека, който я взима в ръцете си, какво да очаква от нея и как да процедира с нея. Действително доста полезно е според мен това. По въпроса за разделянето на книгата на две части, смятам, че всъщност бележките, те самите започват да имат много важна тежест, не просто като бележки, ами като самостоятелна част, която сама по себе си е много учителна и може да се чете и отделно, макар и да е същевременно интегрално включена в целостта на цялата книга. Същото важи и за отделните части на самия диалог. Те са разделени по теми, но същевременно са доста интегрално свързани и протичат именно в една цялост. Така че отделните части хем живеят собствен живот, хем и се свързват доста добре помежду си. Сега аз като човек, който се занимава с философия, познавам досегашната работа на доцент Гочев предимно през работата му върху Аристотел и през това всъщност знам колко впечатляваща академичност и ерудираност проявява той, каква прецизност и заедно с съпругата му в съвместна работа, в един чудесен тандем са свършили наистина много сериозна работа в помощи на всички останали, които се занимават с философия, защото няма как да прескочим Аристотел. И действително там се вижда една много задълбочена академична работа с множество препратки, запознато с огромно количество литература, различни преводи налични, впечатляващия критичен апарат с бележки, индекси и така нататък. Така че аз от тази гледна точка действително имам впечатление за дълбочеността, с която се работи. И същата дълбоченост мисля, че виждаме тук, защото цялата ерудираност е запознато с множество литература и действително много теми, се вплита, но в една наистина друга форма и много интересна, интригуваща бих казала.
Но, както също беше споменато, и на мен прави впечатление, че това не е парадиране с някаква самоцелна форма, ами всичко някакси много спонтанно върви, а същевременно се показва, че и се вплита наистина една идея, която мисля, че беше изложена от казаното от самия автор. Сега и пак като занимаваща с философия, моето първо изкушение беше да се съсредоточа върху философските части, защото има и такива специално отделени части, и в диалога, и в бележките, не малко. Но всъщност в последна сметка видях, че ако се съсредоча върху философството, ако акцентирам само върху него, действително няма да представя книгата подобаващо, защото сякаш интенцията на самата книга е не да разделя, ами да единява и да интегрира. Така че, занимавайки се с словесността, всъщност обхваща много различни форми на тази словесност, именно не ги разделя, ами ги вплита в едно цялостно и учебно помагало в последна сметка, което би вършило чудесна работа и за такова. И всъщност тази диалогичност, според мен е, и не само според мен е, очевидно, вярна не само на античната традиция, която представя, но и на съвременния академичен живот, като един жив процес. Аз лично не съм била студентка на доцент Рочев, за съжаление, аз също завиждам на студентите му. Но пък разбрах, че провежда часовете си като семинари именно. И книгата отразява именно тази семинарност много вярно, като същевременно избягва от впускането в много разнопосочни разбягващи се теми. Тоест, това са едни много концентрирани семинари, много тематично подхождащи и обхващащи темата същевременно и от различни страни, като отделните персонажи, всеки от тях има своята тежест, своето присъствие и своя принос към общия разговор, което е много ценно в последна сметка. Сега всъщност аз съм си отбелязала един цитат от самото начало, в което се казва, че така че един такъв учебник е нужен на всеки, който пристъпва към науките за човека. И именно всъщност тази словесност, на която се посвещава, е по-широка като хуманитаристика, а не само филология, историята е важна и философията, така че множеството източници също, които са включени, обхващат и историографии, и философи, и всякакви, не мога да ги изреда изчерпателно. Друго нещо, което ми направи впечатление, именно добронамерения тон, в който се провеждат тези разговори. И това е също много важно за начина, по който да се провежда и, така да кажем, идеалния научен диалог. Освен това, с това ще приключа още нещо, което ми стана на мен лично много симпатично, че се отдава значение също и на мълчанието на присъстващите. И сега пак ще цитирам част от началото. Младата участничка Родопи, светлока тракийка, в пролога казва: помислих си, че е голяма чест да си участник в това, макар че някой от нас може нищо да не каже. На което записващият с камера антистен отговаря: това, че човек мълчи по време на един разговор, не значи, че не участва в него. Сега ще премина тук на такък мълчание. Нямам ли продължа да участвам в този ден. Всъщност, любопитно беше това, че Мари обърна внимание на добронамереността на водещия диалога, прекомерната и
как да кажа, безкритичната добронамерност на преподавателя доста често всъщност прикрива незаинтересованост. И на мен това, което особено много ми харесва и в книгата, в частност е, че там присъства коригиращия момент, който е неизбежен. И в този смисъл, независимо дали наричаме съчинението учебник или не, той показва, че всичко може да бъде учебник, когато става въпрос за едно такова широко разбиране, ако и да привидно да сме ограничени само в една епоха. Само да отбележа в тази връзка, че водещия, да, и той казва някои неща, но главната му роля състои в това да удържа разговора, т.е. да не позволява разговора да се разпадне или да се насочи само в една посока. И затова много от неговите реплики са: добре, хубаво, но дайте да си гледа на работата. Или хайде сега не дайте да прекалявате. Не, аз не бих казал, не бих се изявил толкова силно и прочее. Т.е. той просто призовава за умереност. Нали, това е неговата задача.